Милка днеска ще оценим ето тази напитка. Така, Милка, чай да я покажа. Ето тази напитка. Милка ще оценим по 3 варианта. Добре. Вкус. Дали картинката е хубава? Бъва цветна, хубава, да. Разбрахте ми. И другото е дали си заслужава. Добре. Нека да оценява. Нека да отворим. Да пием. Това е доста. Това е много хубаво. Хубаво мирише, добре. Има на вкус като бисквите на торта, хора. Еднаквия вкус. Добре, хубаво си и му давам 8 от 10. Добре, да, ако се отворим сега. Добре, ето картинката. Картинката е хубава. Тук някакви неща пише. Да, хубава е картинката. И дам 7 на 10. Хубава картинка, да. И сега дали си заслужава? Добре, ще ви покажа цената. Цената е 2,75. Ето. Покажа. Ама той не се вижда. Направо ще ви кажа 2,75 лева. 2,75, да, хора. И хора, ако ви е харесало видеото, може да оставите по един палец нагоре и да се абонирате. Чао на всички!